И здравейте хора, и вие отново сте с Morty Gaming, и в това видео ще довършим, ще ви покажа, как завърших къщата, която в миналия епизод направихме. Ще го оставя горе, в десния ъгъл. Малко украсих с цветя и вътре как украсих. Сложих 2 блока храсти, камък и трапдор. Тук сложих легло и от двата края храсти, тук бял и такъв и жълт килим. Имаме. Сега обаче тук трябва да направя боя. И от тук още един жълт килим, за да може да го сложим ето тук. Тук сложих един крафтинг тейбъл, пак по тази система храстче и печка. Така. И какво направих извън кадър? Извън кадър направих този уникален според мен честрум. Тук имаме стена с бъчве, а тук имаме стена с честове. Схемата е храст дърво, храст планк. Тук схемата е планк, бъчва. И така всичко съм написал с табели. Надявам се да ви харесва. Това е украсата. В този епизод ще правим ферми за животни и ще привличаме животните. Така. Тоест това дърво. Така, мисля да ми стигне. Ще си направя един щит, тъй като просто ще ми трябва. Така. Сега. Тук вече правим ограда. Ще направим 3 вратички. Оградата къде беше? Можем и каменна ограда да направим, тъй като имаме много камък. Но не. Всъщност. Ето. Значи, това няма да ни стигне. Ще трябва да направим още пръчки. Ще трябва да направим още планкове. Така. Така. Още пръчки. И вече тук правим да имаме огради. Защото оградите никога не са излишни. Поне според мен. И ако епизодите ви харесват, пръснете лайк бутона. Направо го изкъртете. Абонирайте се, за да гледате още такива видеа. И най-важното, абонирайте се с камбанка. Така. Сега. Мястото ни за ферми. Къде ще е? Ето тук. Къде брадвата ми се счупи. Всъщност може едната ферма да е тук, но тук ще правим нещо друго. По-нататък. Сега. Ще изчистим това дърво. Така. Изчистваме го. И хайде ще махнем храстите. Така.
Да, така мисля, че е добре. Ще ни стигне това пространство, тъй като няма да правим огромни клетки. По единствената причина, че просто няма толкова животни. Ние в този епизод ще трябва да ги намерим. Слагаме, тук ще са кокошки, тъй като аз вече имам кокошки. И ще привлечем първата ни кокошка. Хайде. Добре. Добре. Кокошката ни вече е тук. Така. Така. Мисля, че така е добре. Така. И другата ферма ще е тук. Надявам се видеята да ви харесват, тъй като наистина се старая да ви харесват. Добре, горе-долу го изчистихме. Тук да запълним. И продължаваме. Крави и прасета. Крави и прасета ще има. Обаче аз сега нямам пшеница, за да ги привлечем. И много ми е интересно как ще стане това. Нито картофи имам. Ще щупим тези. Тревата, която по принцип трябва да ни дава семена. Извинявам се, ако чухте страничен шум. О, имаме прасета, които ще е добре да ги привлечем с лодка. Да, единствено с лодка ще ги привлечем. Малко по-трудният начин за привлечение, но пак ще стане. Кое можем да направим? Това. Ще трябва едно по едно. Така. Сега от тук слагаме лодката тук. Влезе ли това прасе? Доколкото знам, прасетата могат да се возят в лодки. Добре, прасетата не могат ли да влизат в лодки? Да, могат. Ето. Добре. Сега водим ги. За радост
Фермите не са толкова далеч. Така. От тук се надявам да можем да минем. Да. Сега ще направим един завой. Добре. Добре, аз това си мислех, че тук няма да стане. Така. Добре. Сега отиваме да водим и второто прасе. То там ли беше? Не. Ето го. Ето влезна. Съжалявам за този звук, но не го предвидих. Кравите обаче да ни са трудни, тъй като са горе. И може би за този епизод ще направим тези ферми, докато не намерим пшеница. Когато намерим пшеница, ще направим още 2 ферми за овце и за крави. Сега, тук малко ще стане сложно, тъй като ще трябва да вкараме и второто прасе в лодка, за да ни избяга. Така, от тук мисля, че може да мине прасето с лодка. Така, слагаме ограда. Това е малко по-труден начин, но пак работи. Добре. Вече имаме 2 прасета и имаме възможност да ги размножаваме. Ще сложим 2 яйца на кокошките тук. Ще да е уникално да се спалне. Кокошка обаче не се спалне. Мисля за този епизод да е това. Тъй като мисля, че е достатъчно. Само ще направим украса малко. Ще направим малко факли, за да сложим. Добре. Надявам се това видео да ви е харесало с фермите. Последвайте с камбанка, дайте лайк и от мен чао. До следващия епизод.